Здравейте, аз съм Биби и това е моят първи влог. Причината, поради която реших да правя тези влогове, е, че винаги съм искала да съм полезен по някакъв начин на хората около мен. И напоследък осъзнавам много неща сама за себе си и мога да кажа, че израствам и съм доста ентусиазирана и бих искала да споделям тези неща с вас, ако може да ви помогнат по някакъв начин и да са ви полезни. Една от промените, които се случват напоследък е, че осъзнах, че правя прекалено много извинения за нещата, които не правя. Нещата, които не правя за себе си. Всеки човек трябва да се грижи за себе си. Опитвах се, примерно, да тренирам, да спя по-малко, да не се чувствам уморена, да намаля кафетата, както всички мои приятели ми познават. Аз съм маниак на тема кафе. И не ми се получаваше. Някои неща се случиха, може би по-нататък ще ви разкажа за тях, но важното е, че започнах да тренирам. Ще ви покажа какво правя, защото аз не съм спортист. За да видите, че всеки може да се справи и няма нищо страшно, няма нищо сложно. Не искам да съм от хората, които са се напомпали и ви показват, ето така се вдигат 50 кила, примерно. Искам да започна от някъде и да видите как и аз изпитвам трудности, как и аз имам някакви трудни моменти и може би липса на мотивация, което ми се случва от тези седмици. И просто да видите, че вие може да направите нещо такова за себе си, ако смятате, че това е нужно. От 3 седмици пия, може би, 1-2 кафета на седмица. Преди пиех по 3-4, някои от тях в 10 часа вечерта и след 10 минути заспивах, т.е. кафето вече по никакъв начин не ми действаше. Не можех да се наспивам, нямах режим на спане, понякога заради много работа ми се налагаше да стоя до 2-3, понякога съм ставала до 4 последно, още после ставам 6, после си лягам малко да си почина след обяд и такива неща. Промених режима си на спане и си казах не, има време за всичко, ще намеря време да си организирам така нещата най-накрая, че да се случват и да има време за всичко. Започнах да пия много повече вода, не да посягам с затворени очи към чашата кафе сънена, просто пива малко вода и много други неща, които друг път ще ви разказвам. Днес само ще ви покажа какъв апликейшън използвам на телефона си. Той е като коуч, като треньор, който ми помага просто и ми казва бягай с това темпо, след това бягай с това темпо, защото човек не се усеща, засилва се, изморява се и така не може да направи кой знае какво. Понеже не съм правила видеа преди това, ще ви кажа, че в началото на първия километър или на първите 500 метра се задъхвах. Ужасно много. Трябваше да спирам, да ходя и после пак да бягам. А сега си бягам 3-4 км без проблем. Научих се да дишам доста по-добре, по-спокойно, което намали стреса. Реагирам много по-спокойно на стресови ситуации. И така, ще ви разказвам повече за това. Ще ви покажа апа и ще ви покажа някои много красиви места. В момента е зале слънце, сега ще ви покажа. И ще бягам покрай едно езеро. В момента съм в Дания, град Хорсенс. И ще ви покажа няколко красиви гледки, как се мъча и как бягам и че няма нищо страшно. И надявам се да ви надъхам по този начин, да започнете и вие да се грижите по-добре за себе си. Чао за сега! Надявам се да се вижда. Това е application, казва се S-Health. Предполагам има и някаква българска версия, която може да провидите в интернет, но ми е по-лесно да си боря с английската. Отваряме. Доста е полезна, може да си въвеждате храна, колко сте спали и ръст, тегло, най-различни неща, ако толкова искате да ги следите. Ето тук има, примерно показва програми за бягане. Казвам старт. И включила съм си локейшъна, т.е. мястото, на което се намирам, за да ми проследи маршрута, по който съм бягала, понеже така ми харесва.
Включила съм си мобилната дата, естествено, мобилните данни, за да проследява също маршрута. И има различни, различни цели, в които телефона има програми за бягане и съответно има един женски глас, който ви помага и ви казва колко да бягате, колко дълго, кога да загрявате, кога да отпускате. Първата програма е ходене, 50 минути, спортно ходене. Ако искате, започнете с това, ако ви е прекалено трудно да бягате, но със сигурност ще ви помогне много. Пък и бързото ходене също гори калории, тонизира, така че ефекта също си е супер. Аз използвам този в момента. Както виждате, не е някакъв супер напреднал стадий, просто кардио за 30 минути бягане. В началото започва с 5 минутна загрявка, в която също е много важно да разгреете малко глезените си, колената си, защото това са връзки в тялото, които много се напрягат при спорта и трябва хубаво да сте ги загряли, за да не се контузите. След това бягате в този оранжев участък с определена скорост, в червения забързвате, после пак намалявате темпото и накрая вече съвсем лекичко приключвате тренировката си. Аз си увеличавам звука, за да чувам какво ми говори жената и си избирам едно паркче, където няма много хора, на които няма да им се струва много странно, че една жена на английски говори в ръката ми и ми казва: бягай, поти. Госпожицата ще се рамежлива днес и не говори. Би трябвало да започне. Warm-up период, загряваш период. Аз вече си разгрях глезените и така нататък, така че направо ще си тръгна по моите гори лилейски и ще ви покажа маршрута, който всъщност откри моят най-добър приятел. Така. За тези, които се затрудняват с английския, жената съобщава, че ще се бяга 30 минути. Ще се бяга с постепенно увеличаваща се скорост и така нататък. Но ако си намерите българска версия на такъв някакъв апликейшън, предполагам, жената ще ви инструктира на всяка стъпка какво да правите. Ето, тук ми казва: вървете така енергично по време на загрявката, което може би се вижда, че се опитвам и да правя. И все пак, за да може да поговорим още малко с вас, спирам за малко видеото, да не притеснявам тук и хора. Така, намалих си малко звука, общо взето е това. В някаква част от видеото ще видите по какъв начин жената инструктира бягането. А в момента ще ви покажа една красива гледка. Да, добре, снимам. Ето тук още едно красиво място. Аз продължавам загрявката. Тук виждате един господин дъчанин на прилична възраст, си кара колелото, спортува си. Дъчаните са много релаксирани хора. Много обичат да спортуват, обичат природата, въпреки че нямат много хубави условия. Имам предвид често лошото време. Днес е изключителен слънчев ден, какъвто рядко се случва. Искам само да ви кажа, да обърна камерата за малко, че имам една минута да ви се обясня, преди да започна да бягам, че с правилен режим на хранене, тренировки също вкъщи, не е само кардио, с правилен режим на спане, мога така да се изразя, свалих около 5-6 кг, да не издръбняваме в килограми, защото това не е много важно. Но виждам резултатите, чувствам се много по-лека. Бягането също става все по-леко с времето. И така,
Просто ако сте се застояли, трябва да се раздвижите. И започва се от някъде, започва се много малко. И полека-лека. Ето ме, скачаме се, бягаме се. Въобще не пропускам нито един ден да си бягам и се чувствам страхотно. Добре, хайде започваме. Ще оставя за малко камерата, за да видите, че не бягам супер бързо и че жената от телефона се опитва да ме контролира. Даже леко ще засиля, за да видите, че ще ми каже да намаля темпото. Дишайте. Явно още малко трябва да засиля. Ето, прекалено бързо. Така ще ви кажа всеки път, когато започнете да бягате прекалено бързо, което е хубаво, защото тя регулира по някакъв начин програмата, имам предвид силите ви. И ви остава въздух да си изкарате цялата тренировка, а не да бягате 200 метра и да спрете. Хубавото на бягането е, че колкото повече го правите, толкова по-лесно става, толкова да е по-леко, има по-голям ефект, защото е важно да загреете тялото си първо докато бягате и след това вече започвате и да горите калории и да дишате повече, което естествено страхотно за белите в друго. Искам само да ви покажа красотите и приключвам. Така, почти в края на тренировките сме. По принцип, си бягам малко по принцип си бягам до края на 30 минути. И след това отново имам период за отпочиване, отпускане, охлаждане, както щете го наречете, за 5 минути, който програмата съветва да повървите. Много е важно, когато спрете да бягате, да продължавате да се движите, както в момента, ако можете и малко по-живичко. По този начин не стресирате организма с много рязко спиране и му давате време да се нормализира пулса, да си успокоите дишането. Както видите, по една тренировка се изпочавате добре, поне на нивото, което аз съм, че съм се освежена. В момента в Дания около 9:30-10 часа, може би. Но лятно време е така. Имаме се слънце до 11 часа вечерта. И реших след трудния и дълъг ден на работа да отпусна. След това след това си взимаме на душче. Ще повече, че днес по-рано направих едни крака. Така че тези 4 км си бяха леко предизвикателство в момента за мен. Бъде лошо и мързо за коса. Мислиш? Ей, ти си жена? Но се спикате прическа. Нещо друго искам да ви кажа. По време на бягане леко ме заболя някакво място в страни, което не знам как се нарича. Далак, може би стомах ми. Прощавайте за невежеството. И
Установих сама за себе си, че преди да започна да бягам, минимум половин час гледам да не ям. И като цяло късно вечер да не ям. И да не пия много вода. Трябва да се хидратирате много точно преди бягането. Поне за мен не е добра идея. Защото ми се струва, че всичката тая вода и храна започва да подскача някъде по време на бягане. И това ми причинява болка. Естествено, че ще ви боли, когато започнете да бягате. Няма да може да дишате. Но идеята е да намалявате тази болка и да си създавате друга нова. Другото нещо, понеже има много програми за бягане, тази е една от най-реките. Не гледам да скачам още от втората седмица на най-сложните програми. Предпочитам да си карам с някакво мое темпо, но знам, че продължавам. Знам къде искам да отида или какво да постигна. И си давам време. Много време ме отне да разбера нещо, което баща ми казваше, като бях малка. По-добре 10 коремни преси на ден, отколкото да направиш 60 и на следващия ден не ти се ще да правиш нищо. Така, с една забележка. Когато на човек му липсва малко воля и стартира, това наистина е така. По-добре по-мъничко тялото да свикне, да сте доволни, че правите нещо и вече да си, когато усетите, че ви е много леко, да увеличите темпото. Естествено, опитвайте се да давате всеки път повече от вас. Примерно, аз един ден избягах 8 км, просто защото се чувствах добре. Вчера си навяхнах крака и днеска си бягам 4 км. Малко по-леко. Тоест, трябва да има някакъв баланс. Но с времето, когато чувствате, че ставате все по-добри и по-добри, не си казвайте: мен ми е добре тук с тия 4 км, взимам си ги от раз, изкарвам си ги за 15, не за 30 минути. Готови сме. Ами тогава, ако правите 4 км вече за 15 минути, не за 30, опитайте да се предизвикате, да си направите един чалендж. На първото нещо ме научи на баща ми, на второто нещо ме научи приятеля ми. Пайжи, който спортува и е спортист. Най-важното нещо, което съм научила от хората, които спортуват, е, че те не се предават и не предават себе си. И продължават. И си казват: ще успея. Не си казват: не мога. Сега казват: ще мога. И непрекъснато се опитват. Много време ми беше нужно да го разбера. Но се чувствам окей с себе си, защото по-добре го разбереш малко по-късно, отколкото да не се натиш въобще да не проумяваш какво ти говорят другите хора. Много се казват, но последният ми съвет е: слушайте какво казват хора, които разбират повече от вас на дадена тема, което аз не претендирам, че съм такава. На хора, които се занимават спорт, по-възрастни от вас хора или нещо такова, хора, които са авторитети за вас. Слушайте ги какво казват, дори да не разбирате на секундата или да се противите, както всеки човек нормално се противи на нещо ново и се иначе и някак си има някаква резистенция, резистанс. Нормално е това нещо, но не се фиксирайте в такава позиция и да си кажете: не, аз не мога, сега няма време. Има време. Можеш в момента да се седя на компютъра, да си гледам филмче или нещо такова. Има време и за тези неща, поради простата причина, че сега като спортувам се чувствам доста по-свежа. Но ето, вижте. Намерих време да се разходя с природата. Да направя едно клипче, което се надявам да ви е полезно. И се чувствам доста по-добре, тонизирана. И така. Така, преди да ме излизат комарите, които нещо станаха много нахални, искам да ви покажа още нещо.
много от приятелите ми, за които също правят това клипче, специално момичета, с които напоследък си пишем и коментираме темата за тренирането и кой как се чувства и какво прави. Всички знаят как изглеждах до преди няколко месеца. Винаги съм се движила, но някак съм поддържала повече килограмки, които си ми тежаха. Не при вървене, но при някакви по-специални физически упражнения. Към днескашната тренировка бих желала да ви покажа ръката си, предмишница, как с чистенето и с тренировките в бицепса. Ръката се тонизира и се стяга. Тук може би съвсем малко може да видите от рамото ми, което не знам на камерата дали ще ви го покажа добре. И примерно ръката, главата са мускули, които имаме дисциплина, още няма страшно това, че и коремчето, което полека-лека чистим. Това е. Пак съм аз, обаче не се издържах. Не знам колко ще се види, понеже вече е доста тъмно наоколо. Може да видите клетката зад мен и иска да ви покажа по-добре. Много е красива. Няма да снимам прекалено много, понеже виждам, че съм спряла. Няма да снимам много, понеже това е частна собственост. Началните не са хора, които ползват много пердета, защото и не се и притесняват, че любопитни хора ще надничат в личното им пространство. Но пък ако все пак решите да сте любопитни, няма да се доволни от това. Има една тънка граница, която хората тук са свикнали да спазват. Ако си изтървал пръчката, която пръчка ме навежда на мисълта, че мога да се ползвам за стягане. Не мисля, че някой ще си я потърси. Затова я взимаме. Говорих за чайните и за тънката граница и за уважението. Всеки си има лично пространство, другите хора не ги интересуват какво правите вие, както и вас не би трябвало да интересуват личните им дела. Интересни факти, като за да завърших. Чао, до скоро!